е следният. Дали пък децата, евентуално когато се стигне до узаконяване не само на еднополови бракове, но и на усиновяване за еднополови двойки, дали пък тогава децата няма да се едва принудително хомосексуални. Моята реакция винаги е била следната по този въпрос. Хората не се раждат с хетеросексуална ориентация априори. Значи това означава, че аз в семейство, в което съм израснал, моите родители са очаквали да бъда хетеросексуален, но аз не съм. Така че от спекулацията с това дали децата ще бъдат хомосексуални в тези двойки или не, тя има много голяма социална тежест, но това, което се опитвам да кажа, е, че не трябва да се вменява на личността, дори на децата, априори хетеросексуалността. Но тя е вменена от Господ, да се каже. Не е вменена от Господ, защото ние или поне на 90% от хората по тази момента не искам да влизаме в юридически разговори и така нататък. Господ не е юридическа инстанция, да ви осъдума само. Да кажа, ние живеем в секуларно общество все пак. Значи акцента, вие много добре знаете, господин Чернев, е, че никога ние няма да тръгнем да говорим за, поне на този етап, църковни бракове, признаване на църковни бракове за хомосексуални. Това са неща, които няма как да се служат, поне в нашето общество. Акцентът, който просто исках да кажа, аз също го казах, е този, че сексуалната ориентация е политически проблем на човек още от момента на раждането му. Нека сега да чуем. Знам, че имате свои поддръжници, симпатизанти сред зрителите. И двете страни. Все пак имам коментар, ако сте така добра. От срещната страна имаше достатъчно време да пледира. Първо, аз съм силно очуден и взимам аргумент от това, което току-що казахте. Значи едно дете, казвате вие, не се ражда такова или онакова, има право на избор. Къде е правото на избор от 3-годишното дете, което формулира личността си? Вие също така ми заявявате, говорейки от името на цялата си общност, че, видите ли, Господ не е създал хората такива или онакива, значи още по-силен е аргумента, че формирането на характера у подрастващия е един много важен елемент, с който трябва да се занимават не гей-активисти или философи, а психолози, физиолози, медицински лица. Те се занимават, господин Чернев. И до какъв извод стигнаха? Между другото, те са хората от геообщността са ни дали едно много мотивирано становище на Американската психиатрична асоциация. Аз имам две становища на другия ни американски. Знам какво се твърди, запознах се на комисия. Не се уврежда психиката на децата. Аз имам две други становища в чантата си, които твърдат обратното. Вижте, само ако може, знам, че трябва и публиката да участва. Нека да изразя становището на... Може да не участва, но в момента, в който изтекат 20 минути, аз просто ще ви спра. Извинявам се, само това искам да ви кажа като реакция. Първо, наистина не съм казвал, че не съм намесвал Господ по отношение на това дали човек има хетеросексуална и хомосексуална ориентация. Второто нещо, което искам да кажа е, че разберете го. Сексуалната ориентация не е въпрос на избор. Значи, вие в момента свеждате сексуалната ориентация до въпрос на избор. Оттам нататък вие вече си служите с проблеми, които аз твърдя, че не съществуват. Ако сексуалната ориентация беше въпрос на избор, да, тя е избор до някаква степен. Но човек може да реши един хомосексуален мъж или една хомосексуална жена. Може да реши не дали да избере да е хомосексуален, а дали става дума за решение дали да бъде хомосексуален в обществото, в което живее. Това са различни неща. И тук това, което вие казвате, за мен е вече притеснително. Като въпрос, защото вие предпоставяте, че сексуалната ориентация е въпрос на избор. А това, ако вие наистина смятате, че това е така, това вече има отношение и към политическите... Тъй като имаме само тъй като имаме още 2 или 3 минути до края, нека да чуем и зрителски мнения. Заповядайте. Елена Никола от София. Защо новият семейен кодекс трябва да узакони брака и на хомосексуалните двойки и другият, ако има време, разбира се, как е уреден статутът на гей двойките в другите европейски държави? Мисля, че през цялото време говорим за този въпрос. Аз бих помолил Добромир Добрев да отговори, той е сред публиката. Господин Добрев, само трябва да вземете микрофона и ще ви помоля по-бързичко. Съвсем кратък коментар. Не чух юридически аргументи от страна на господин Чернев до момента, макар че той е юрист. До момента виждаме само някакви хетеронормативи. Ние не говорим за брак, ние говорим за категорично различен институт. Това е фактическо съпружеско съжителство. Така че аз категорично протестирам по така зададения въпрос. Що се отнася до уредбата, уредбата е различна. В 3 страни от Евросъюза в 3 страни в света са разрешени браковете, за които вие питате, а в много страни от Европа проблемът е решен с
така нареченото фактическо съжителство, което може да бъде или назовавано също партньорство, което може да бъде регистрирано и нерегистрирано. Аз съжалявам, че господин Чернев наистина не изтъкна тук нито един юридически аргумент против. Дори след предаването ще си поговорим съвсем обстойно по този въпрос. Това е хубаво. Това доказва за мен, че юридически аргументи против няма. Точно обратното и вие виждате, че от Европарламента и от всички страни, към които ние се стремим, реакцията е съвсем позитивна. Добре, благодаря, тъй като остават наистина секунди, а не искам да крада от времето на учители и ученика, които са гости в Хастар. 20 секунди заключение, за да не се чувствате за пренебрегнати, защото знам, че има и хора с господин Чернев. Задам един въпрос, но не е към господин Чернев. Защото сега бях към господин Чернев. Да. Тъй като спирам разговора. Споменахте преди малко, че на този етап не говорите все още за бракови осиновяване на деца. То е само за съжителство. Това означава ли, че искането за съжителство е първата стъпка и едно начало на кампания, която след време ще се разширява, увеличава за бракове с... Благодаря. Много кратък отговор. Въобще не става дума за кампания. Второ, ние сме абсолютно ясно, че нещата в България трябва да стават стъпка по стъпка. Първата стъпка е въвеждане на половите съжителства, заедно с хетеросексуалните такива. Стъпка осиновяване на деца. Кажете го да знаем. Господин Чернев, това, което вие ме питате, е един капан. Защото тук се предполага, че аз трябва да кажа, не, ние не искаме да осиновяваме деца, ние няма да искаме граждански брак. Аз няма да падна в този капан и ще кажа, да, ние ще искаме след години. Благодаря ви. Това е финала на този етап от тази дискусия, която е медийна и обществена. Благодаря на всички. Разделяме се за рекламите, а след това ни предстои, този разговор беше напрегнат тежък, но ни предстои една много приятна среща с учител и неговия ученик, представили блестящо България чак в Тайланд.